Лидерът на АБВ Георги Първанов застана твърдо зад кандидатурата на Ивайло Гюров за кмет на община Брегово. Ще съдействаме с всичко, за да може Видинския регион да излезе от демографската, социалната и икономическата периферия, в която се намира, подчерта Първанов. Ние от АБВ виждаме своя ангажимент именно подпомагането на средните и по-малките общини, които са в граничните райони, които изискат допълнителна ангажираност и политика на държавата. Трябва да възродим този край, като започнем от инфраструктурата, подчерта лидерът на АБВ. Първанов е категоричен, че трябва да има ясни грижи и за здравеопазването и образованието. Затихването на тези дейности също е един от катализаторите за демографския срив. Нашия заместник министър, нашия представител в правителството, Иван Аспарухов, бившият кмет на Мездра, има като основен ангажимент регионалната политика, в частност с акцент, като приоритет, именно Северо-Западна България. Ние от АБВ сме готови да подпомогнем бъдещия кмет, в избора на Ивайло не се съмнявам, с всичко това, с което разполагаме. Вице-премьерът Калфин е един от най-важните министри в този кабинет. Социалната политика за тези региони е особено важна. Зад кандидатурата на Ивайло Гюров за кмет на община Брегово застава цялата управляваща коалиция в лицето на ГЕРБ, Реформаторски блок, АБВ, Български демократичен център и Национален фронт за спасение на България. Кандидатурата е много силна, убедителна, атрактивна и това ще означава по-добро бъдеще за община като вашата. Брегово заслужава по-добро управление. Призовавайки хората да излязат да гласуват без страх, кандидатът за кмет на община Брегово Ивайло Гюров подчерта. Време е за коренна промяна и е време да спрем обезлюдяването на община Брегово. С бюлетина номер 3 на 25 октомври. Купуването и продаването на гласове е престъпление.